Аз съм Здравко и днес ще ви представя двуцветна серия 6 мм лафтери. Това са примамки с неутрална плаваемост и силен ароматен сигнал, създадени за внимателен и прецизен риболов. Имаме цели 10 модела, всеки с отличен аромат и ярък цвят. Горски плодове, двуцветен лафтер в електриково червено и оранжево, наситен плодов аромат. Шоколад и портокал, комбинация от кафяво и оранжево, сладък и цитрусов профил. Чесън, бяло с зелено, класика за по-студена вода. Люта риба, жълто и червено, пикантен рибен аромат. Люто манго, в оранжево и бяло, тропически аромат с пикантна нотка. Хрил, аромат на скариди, вафтер праскова манго, представен в жълто с оранжево. Ягода, добре познат аромат в червено и жълто. В розово и жълто е ягода и банан. Сладка царевица, в оранжево и жълто, класика за всеки сезон. Вафтери 6 мм на TS Fishing, поръчайте от сайта сега tierfish.com.